3 март. А всяка държава си заслужава свободата. Всяка държава си иска свободата. Ето вижте какво става сега в Сирия, какво става в Украина, къде ли не по света. За какво се борим? Борим се за свободни медии, за свобода. И понеже 3 март за България ден на свободата, на всички честит ви празник, да сте живи и здрави, да си пазите свободата и да знаете, че свободата на словото е майка на всички свободи в модерната демокрация. Това е моята колежка Десислава Лазарова. Тя е директорка на нашия най-голям, най-важен, най-слънчев, най-креативен и най-отговорен отдел. Отдел за работа с клиенти. Тя ще ви каже сега какво е за мен празник 3 март. 3 март честит празник на всички българи и най-вече на българите от Свищов. Защо? Защото първият освободен град е именно град Свищов. Честит празник! Честит празник!